Ела, ако искаш, писваме ми да си има някой, който стигаш. Добре, да е. Български пощи е 100% държавен оператор, но в момента държавата абдикира от Български пощи. Както и ръководство на Български пощи. Заплатите са много ниски. 2/3 от работещите в Български пощи получават минималната и малко над минималната заплата. В момента получихме отказ от ръководство на Български пощи за увеличение на заплатите и подготвяме протестни и евентуално стачни действия. Ще се опитаме да отстоиме и да успеем да дигнем заплатите на Български пощи, за да запазим държавния оператор като цялост. Практиката в цяла Европа е държавните оператори да са собственост на държавата. В момента в Български пощи нещата са изключително зле. В момента за какво увеличение говорим? В момента ние искаме едно увеличение от 15%, плюс 40% увеличение на ваучерите, което до някъде ще покрие увеличението на цените, но няма да покрие увеличението на малската потребителска кошница, която може би вече е 50%. А в средата на тази година успяхме да дигнем заплатите едва 10%, което на годишна база е 5%. Така че нашите искания са съвсем разумни и не трябва работещите бедни вече да бъдат и работещи гладни. В Български пощи, за съжаление, е така. Очакваме депутатите да си свършат работата, за която са избрани, а именно да се грижат за благоденствието на хората. Когато записваш програмата си преди изборите, че ще дигаш доходите и минималната заплата, тъй като повечето партии го записаха, и когато не го правиш след изборите, очевидно хората ще са недоволни и въпреки студа виждате, че днес сме тук. 2 месеца правим протестна кампания и по страната, и в София преди две седмици направихме голям митинг и за съжаление този митинг може би няма да бъде последния. Ще направим по-голям от него, ако не ни чуят. Днеска носим една алха импровизирана, която вместо подаръци да даваме искания на депутатите за ръст на минималната заплата на 850 лева, както препоръчва и директивата на Европейския съюз, както е и нормално да бъде в условията на висока инфлация. И също така сме подготвили конкретни законодателни текстове, с които това да се случи, тъй като деца казва, ние сме им свършили работата, те просто да вземат да го препознаят текста и да го внесат. Надяваме се да ни чуят. Тук сме отворени сме на диалог. Също така искаме да има и ръст на доходите, който да компенсира високата инфлация, защото на много места с актуализацията лятото този ръст не беше компенсиран. Едни получиха, други не получиха. Получи се нехомогенен ръст, а всъщност инфлацията за всички еднаква. Да не говорим, че в магазина е доста по-висока от средната, която изчислява статистиката. И там имаме конкретен текст, който предлагаме в удължителния закон за бюджета за 2022 година да се внесе. Така че ние сме изключително прагматични, надяваме се да ни разберат. В крайна сметка те това са го обещали. Първата партия обещава 860 лева, втората партия обещава 1200 лева края на мандата минимална заплата. Като го разделите за 4 години, пак е около 830-850. Надолу още 2-3 партии обещават сходни неща. Ако им съберете гласовете, са близо 170 гласа, които обещават ръст на минимална заплата, също време дневния ред на парламента е нещо друго. Не е доходи. Две седмици е нещо друго. И всъщност хората са недоволни. Сега ще излязат сметките за тока, ще излязат сметките за коледната, новогодишната трапеза и хората тогава по джоба си ще усетят истинската същина на тази криза. Времето застудява и, както се казва, зимата идва. На предварителните разговори с другите парламентарни групи те изразиха готовност поне за минималната работна заплата. Защото и вие, и първата, и втората политическа партия в програмите са записали ръст на доходите и ръст на минималната заплата и сега изведнъж някакси темата остана назад. Не, в никакъв случай. Още преди да започне тази дискусия за кодекса, ние сме внесли увеличаване на минималната работна заплата, необлагаем минимум, майчинството да следва ръста на минималната заплата, т.е. както расте тя, така да расте и майчинството за втората година. Така че връчвам ви ги тези законопроекти, те са вече факт и моля да следите дискусията в залата. Ние ще се борим до край. Запознати сме с тези законопроекти, трябва да има и политика по доходите в обществения сектор, тъй като много хора останаха недофинансирани с актуализацията лятото, тъй като беше направена малко така съобразно реформите и много хора, инфлацията е еднаква за всички, но също на много места, например, културните институти, едни и същи хора
само че в различни региони. Едни получиха, други не получиха. Това са хора с едно и също образование, така че редно е да има политика в доходите за всички, такава, която да компенсира покупателната сила и минималната заплата, като я дигаме в момента, ние реално транспонираме една част от директивата. Така точно че това е посоката. Трябва да се вдигне. 50% да бъде от средната. Ако сега не я вдигнем, трябва да вдигнем с 300 лева до година иначе. Да. Знаете обаче в какъв проблем сме, нали? Служебният кабинет не внесе бюджет, внесе удължаване. Така че ние търсим съгласие между първо и второ четене на този внесения техен, който замразява доходите, да намерим разум да увеличим поне минималната работна заплата. Може би, ако сложите един минимален праг, под който не може да бъде 850 лева, тъй като то се определя с постановление на Министерски съвет, но депутатите могат да задължат Министерски съвет да не бъде по-нисък в размер от еди колко си, с един параграф някъде в преходни заключителни разпоредби или както преценят, разбира се. Въпрос е по някакъв начин Министерски съвет да бъде накаран да е такава. 850. Да. Между първо и второ четене ще се борим до край за това. Ще следим дебатите. Да, следете. Успех. Благодаря. Ще се справим.